Здравейте, хора! Пак съм аз, Митака. Днеска ще реагираме колко е високо качеството на нинджа спинерите, но все пак фалшивите. Нали, истинските може да са по-добри. Някой ден може и да проверим. Сега ще проверим и то, дето аз имам. Първо, не ми харесва, че мога да сваля ето това с една ръка. Само. Много лесно пада. Второ, вижте го. Вижте, хора, вижте го. Ужасно, поред мен. Един момент. Относно този нинджа спинер, парите, които съм дал за него и това, че е менте, му давам тая оценка. Шегувам се сега. Истинската оценка е пак не много различна. 2 от 10. Много хора ще ми се сърдат, но виждам какво харесвате на този нинджа спинер. Сори, това е моето мнение. Ще се чуваме пак. Хайде, чао от мен.